победител и шампион в категория до 80 кг, Атанас Личев от шампион Първомай. Кристиян Маринов от Катана Велико Търново е сребърен медалист. Последен финал на Катамито, мъже категория над 80 кг. Васил Димитров от Гладиатор Садо, Кристиян Леков от шампион Първомай. Категория до 55 кг, Рая Иванова, Сатоки, Бургас, Александра Иванова, Камедължо, Асеновград. След тях да се подготвят за последен финал, Виктория Бришмова, Камедължо, Асеновград и Мрени Брян, Сейкин, Добрич. Победител и шампион категория над 80 кг, Васил Димитров, Гладиатор Садово, Венелин Лек, шампион Първомай, сребърен медалист. С това срещане на ми две приключиха.